Здравейте на всички! В днешното видео ще покрием основите на онлайн търговията или по-точно казано как да изградиш успешен онлайн магазин без да харчиш на празно луди пари за реклама. Ще покрием защо хората купуват, как да намериш пазарно продуктово съответствие, 100 милиона оферти на принципа на Алекс Хормози, как да създадем оферта толкова добра, че хората да се чувстват глупаво казвайки не и защо мистерията продава. Първи въпрос е защо хората купуват. Някога задавали ли сте си този въпрос? Защо хората купуват? Всички знаем как купуват хората. Идват на вашия уебсайт, дават си кредитната карта или с наложен платеж, става транзакцията и всичко приключва. Обаче задавали ли сте си въпроса защо тия хора купуват? Отговорите на този въпрос, защо купуват, ще ви дадат ясна насока, какво е накарало тия хора да купят вашия продукт и така по този начин вие ще може да го адресирате във вашите реклами и да засегнете техните чувства, какво ги е накарало да купят. Начинаещите питат какво, напредналите питат как, експертите питат кой, а майсторите питат защо. Следваща подточка – как да намериш пазарно продуктово съответствие. В динамичния свят на онлайн търговията, насочена директно към крайните потребители, един фактор постоянно се очертава като подводен камък за растежа и успеха – пазарно продуктово съответствие. Или с прости думи, как да намериш кой да купи продукта ти. Чрез моя опит и на екипа, в работа с многобройни 7-цифрени direct-to-consumer брандове, става все по-очевидно, че разбирането и установяването на силно пазарно продуктово съответствие е много важно за пробиването през конкуренцията. Това, което ще ви споделя с доказани стратегии за намиране на пазарно продуктово съответствие, които довеждат до успех абсолютно всеки случай, без значение с какъв проект се захване. Базира се на работа на Ник Козмин, който направи стотици милиони, и Дейвид Русенко. Този е основател на Weebly. Weebly беше продаден за 365 милиона. Това е техния по-дълъг клип на теорията за пазарно продуктово съответствие. Ще оставя линкче по-долу в описанието. Който има време, даже ви съветвам задължително да го изгледате, около 1 час е, но просто ще ви промени теоретична функция на пазарно продуктово съответствие. Бизнесът е функция на следните 5 променливи. Първата е ниша. Това са ясно дефинирана група от хора с конкретен проблем при специфични обстоятелства. Трансформация. Обещанието, което давате на вашата аудитория. Цена. Сумата, която вашата аудитория е готова да плати, за да постигне трансформацията или да изпълни обещанието. Механизъм. Методът на доставка е използван за осигуряване на обещаната трансформация. Механизъм, това е вашия продукт. Това, което продавате. Било то продукт, било то услуга, било то инфопродукт, курсове и така нататък. Канала за трафик, къде ще покажем продукта ни и кои канали са използвани на разпространение. Най-често това са Google, TikTok, Facebook, Instagram, Snapchat не е толкова прият тук, но в чужбина Snapchat, Pinterest и дори и Reddit. Комбинацията ниша, трансформация, цена формира пазара. Това означава група от хора, които желаят специфичната трансформация и притежават финансовия капацитет да го осъществят. Комбинацията ниша, трансформация, цена, механизъм потвърждава приноса преди разход за маркетинг, което означава, че продуктът доставя трансформацията и получената себестойност става ясна. Тоест, тук става ясно на каква цена продавате и на каква цена доставяте. Маржа ви. Комбинацията ниша, трансформация, цена, канал валидира принос след маркетингова стойност, което по същество означава, че цената за предлагане на пазара и продажба на продукта чрез канал за трафик е по-ниска от генерирания оборот. Това ви е печалбата. Правилната последователност. Ключът към успеха на всеки един собственик на онлайн магазин се крие в адресирането на променливите в правилната последователност. Неуспехът често е резултат от опит за решаване на тези променливи в грешен ред, което води до изчерпване на ресурсите преди
Установяване на печелившия случай. Принос след маркетинг. Правилните връзки са: първо, нишата е независима от всички други променливи. Трансформацията. Трансформацията разчита на нишата, но остава независима от цената, продукта и канала за трафик. Цената зависи от трансформацията и съответно от нишата, но не зависи от механизма и канала за трафик. Зависи от цената и в резултат на това от нишата и трансформацията, но не остава независим от канала за трафик. Каналът за трафик зависи от продукта и следователно от цената, трансформацията и нишата. Това е правилната последователност и абсолютно изключително важно това нещо да се спази. В противен случай при имплементиране на пазарно-продуктово съответствие, ако не спазите правилната последователност, проектът просто ще ви се провали. Като се има предвид тези зависимости, редът на последователност е следния. Първо трябва да решите вашата ниша. След това трансформацията, последвана от цената, продукта или механизма. И накрая канала за трафик. Тези взаимоотношения подчертават необходимостта от отговор на кого помагаш, преди да определите всеки друг аспект от вашия бизнес. Тоест тук се говори за вашия мечтан клиент. Dream Buyer Persona. Опитът да се установи механизъм и канал за достъп, без първо да се идентифицира вашата целева аудитория, е провал. Цената, която пазарът е готов да плати за трансформация, е напълно независима от продукта ви, използван за осъществяване на тази трансформация. Или просто казано, клиентите се интересуват от резултат, а не от конкретния метод използван за постигането му. Ако трябва да го кажа в едно-две изречения, клиентът се интересува от, примерно имаше една такава аналогия, един човек отива да си купува бормашина и той не го интересува самата бормашина, не го интересува дупката в стената, която тя ще му направи. Тоест клиентите искат крайния резултат, не ги интересува продукта или метода. Технологията, използвана в механизма, е ограничена от цената, която клиентите са готови да платят за решението. Така, стъпките за пазарно валидиране. Първо, определете вашата ниша, трансформация и цена. Следваща стъпка – валидиране на продукта. Идентифицирайте продукта, използван за извършване на трансформацията. Намерете комбинация от механизми за преобразуване на трафик, която води до печеливша комбинация. Идентифицирането и валидирането на пазара е най-важната стъпка при съставянето на нова оферта. Постига чрез избор на конкретна ниша, даване на обещание и продаване на трансформацията, преди механизма да съществува. Продажбите преди маркетинга. Пазара се валидира, когато конкретно лице се съгласи да плати пари за трансформацията. Още преди продукта да ви е наличен в складове, преди да поръчате бройка от него, направете една лендинг страница, пуснете реклама към съответната лендинг страница с продукта. Ако има интерес и тези хора купуват, може да скалирате от тук нататък. Но никога преди това не зареждайте и не купувайте стока предварително. Защото в много от случаите имам познати клиенти, които правят така, зареждат предварително стока и когато дойде време за рекламиране, за скалиране на бизнеса, тази стока не се продава просто защото няма интерес към нея. Така, 100 милиона оферти. Това се базира на принципа на книгата на Алекс Хормози, или как да създадем оферта толкова добра, че хората да се чувстват глупави, казвайки ни не. Какво е необходимо, за да създадем ние такава оферта? На първо място, дълбоко разбиране на нашия потенциален клиент. След това, висока добавена стойност. Ако нещо струва 50 лева, ние трябва да се постараем да го направим. Някои хора казват, че трябва да е по 10, но мен ми се струва малко пресилено и аз лично го ползвам и ние в нашата агенция го ползваме на 200 лева. Гаранция. Трябва да сложите гаранция, така че да е с 0% риск за вашия потенциален клиент. И трябва да имате 80% или повече марж, за да може това нещо евентуално в бъдеще да е способно да се скалира. Защо? Защото офертата е един от най-важните аспекти за успеха или провала на твоя проект. Стъпките. Стъпка номер 1. Разбиране на клиента.
Ако искате да създадете неустоима оферта, която гарантирано ще продава, първо трябва да разберете 5 точки. Болка и текущи нужди. На кого продавам и с каква болка или неудобство се борят те в момента в техните животи. Има разлика между оферта за студен трафик и оферта за топъл трафик. Подточка номер 2. Максимално намаляване на болката. Как мога да използвам тази болка и да я направя да изглежда по-голяма, отколкото е действителност. За да съм способен да накарам хората да искат моят продукт повече. Как решавам техния проблем? Как моето предложение решава болката на потребителите? Тук трябва да подчертаете малкото усилие или никаквото усилие, което трябва да се извърши от тяхна страна, за да получат резултатите си. И то трябва да ги получат бързо, защото никой не обича да чака. Стойността. Офертата ми отразява ли поне 5 или 10 пъти повече стойност в сравнение с цената? Например, възприетата стойност е 500 лева, но офертата е налична за по-малко от 100 лева. Гаранцията. Каква гаранция може да дадете за вашия продукт? Както споменах по-рано във видеото, гаранцията трябва да означава 0% риск за потребителя. Имахме случаи, когато дори продавахме едни прахосмокачки, офертата беше купи сега, плати след 2 седмици. Първо пробвай, купи я и плати по-късно. Между другото, имаше огромен успех с тази оферта. Това хората са го правили още преди 100 години. В книгата Научната реклама на Клод Хопкинс той обяснява 1900 и някоя година как са правили тази оферта. И наистина, тук някои хора ще си кажат как така ще го платим без да си получим парите, няма ли да ни излъжат. Не, хората са съвестни и си плащат продукта, за който са дали пари. За който са получили, извинете. Стъпка номер 2. Направете проучване. Задайте следните въпроси. Какви други продукти притежава моя потенциален клиент? Какви други продукти купува? Как можем да превърнем това в оферта или бъндъл? Можем ли да увеличим средната стойност на поръчката? Можем ли да добавим безплатни артикули към офертата? Обадете се на вашите текущи клиенти или им спратете Google форма с въпросник и разберете какви други продукти консумират и по някакъв начин това цялото нещо го превърнете в оферта. Няма нищо срамно в това да се пита. И повярвайте ми, 80% от вашите клиенти ще ви отговорят. Най-лесният начин, който ние ползваме и който дава най-много успех, е да се изпрати Google форма с следните въпроси. Като начално изречение им кажете: уважаеми клиенти, непрекъснато се стремим да подобряваме нашите продукти, връзката с клиентите, за това сме заинтересовани да чуем вашите отзиви. За отговора ще получите промокод с минус 20% отстъпка за следващата си поръчка. Въпрос номер 1. Коя дума те описва най-добре? Това е тяхната професия. Тук искате да разберете с какво се изхранва прехраната. Какво те накара да купиш от нас? Как нашия продукт те накара да се почувстваш? Какъв проблем реши нашия продукт за теб? И какво беше уникалното в пазаруването при нас? Какво не ти хареса в други продукти на конкуренти? Какво е важно за теб, когато пазаруваш такъв тип продукти? Когато получите отговори на тези въпроси, ще забележите, че част от хората, които са отговорили, имат едни и същи отговори. Тези едни и същи отговори ги превръщате във вашата оферта, добавяте бонуси и поръчките скачат. Това е. Не е квантова физика, просто е. Последна подточка в презентацията е защо мистерията продава. Трябва да накарате хората да бъдат любопитни за вашите продукти, дори да продавате и искат да имат неща или да знаят неща, които другите не знаят. Един много добър пример за онлайн магазините, който работи в без значение от нишата, индустрията, е Mystery Box. Давате им оферта за Mystery Box на цена от примерно 10-15 лева,
и просто от хазартната си природа хората ще искат да го купуват това. Благодаря ви за вниманието. До следващия път.